Здравейте, приятели! Аз съм Нели. Добре дошли отново в моя кулинарен канал. Днес ще си приготвим една много лесна, вкусна и бърза лютеница, така наречената мързелива лютеница. Както виждате пред мен, има нарязани и предварително измити чушки, домати, моркови, патладжан и лук. Или сега директно слагаме в тавата при чушките, ще си сложим нарязаните и измити домати. Този, който останал, ще си го нарежа допълнително. Не беля люспите, вие ако искате, може да ги обелите, тъй като след като се изпекат, след това ще ги пасираме и няма никакъв проблем. Ще си добавим също нарязаните моркови. Точните грамажи ще ви напиша както винаги под видеото. Слагаме 4 глави лук и малко патладжан. Всичко това ще разбъркаме и ще сложим във фурната да се пече. И сега ще си сложа и малко сол. Слагайте на вкус. Ще посула, ще разбъркам и слагам във фурната да се пече. Ако сместа ви е много, просто махнете малко и след това добавете. Една чудесна домашна лютеница с домашни продукти. Или преди да се пече, сложихме сол и ще сложа също и малко олио. Разбъркваме и слагаме да се пече. Вижте, сместа си останала почти по-малко половината. Сега ще го смелим с пасатора. И моята лютеница е готова. Вижте, гъстотата, когато направиш ей така, просто се вижда пътечка. Може да я оставите още малко, ако искате, е по-гъста. За нас е добре. Сега опитвате на вкус. Слагате сол. Аз ще сложа малко черен пипер. Просто тук подправките на вкус. Още малко сол. Разбъркваме и пълни бурканчета. След това ще заварим. Около 7-8 минути ще заваря бурканите. Да опитам. Много е вкусно. Домашна лютеница, така наречена мързелива, много лесно и бързо се приготвя. И е домашно производство. А от домашното с домашни продукти по-хубаво и вкусно няма. Чудесна! Започвам да си пълна бурканчета. Както ви казах, подправки може да се сложите на вкус. Така ще ги напълним всички. Много често си я приготвям. Всяка година вече в канала имам още една такава рецепта. И на нас много ни харесва. Просто се получава много по-вкусна от купената лютеница. Варианти много. Ето така. Пълним до долната черта. Супер! Готовите бурканчета затварям с предварително измити и подсушени капачки. Ето така. Тази не става. Затягаме. И това е нашата домашна
лютеница, приготвена с домашни продукти, така наречената мързелива лютеница, която се приготвя в фурна. Бърза, лесна и много вкусна. От една доза ми излезнаха тези бурканчета. Точната рецепта ще ви напиша, както винаги, под видеото. Много вкусно се получава. Приготвим си няколко дози от нашите пресни зеленчуци от градината. Ами това е, приятели. Надявам се да ви е харесал рецептата. Вижте каква гъстота си получава. Както казах, може да изгъстите още малко, ако искате. Сега ще я опитам. Чудесна е. Чудесна лютеничка. Ако ви харесват моите рецепти, може да се абонирате за моя канал и да ме последвате в социалните мрежи. На вас ви пожелавам добър апетит, ако решите да опитате. Бъдете живи и здрави и до следващата ни среща. Чао, чао! Забравих да ви кажа, че се слага и малко захар. Както казах, подправките, както харесвате, аз сложих сол, черен пепер, малко захар, олио. Добър апетит! Сега, както казах, тези бурканчета ще ги сложим да се сварят за около 7-8 минутки за капачката. В една тенджера съм се сложила една хавлия на кърпа на дъното и ще си наредя бурканчетата вътре. Заливаме вода. Трябва да се покрият капачките и слагаме на котлона.